Уважаеми господин председател, уважаеми господин комисар, уважаеми колеги! Вярвам, че успяхме да постигнем много. Договорихме нов модел на ОСП, базиран на резултати и на изпълнение. Структурната модернизация на ОСП съчетава успешно и балансирано икономическите, социалните и екологичните амбиции и цели. Обнови Европа! Допринесе много за очертаването на нови, по-ефективни екосхеми, бори се да защити възможности за достойни доходи на фермерите и да гарантира по-добър контрол на разходване на средствата. Доволна съм, че едни от основните приоритети на моята партия ДПС са включени в новата ОСП, а именно по-справедливо разпределение на директните плащания за малките и младите фермери, повече средства за биоземеделие и запазване на преходната национална помощ. Сега националните правителства трябва да свършат добре своята работа и да се възползват от гъвкавостта, която им предоставихме, за да разработят мерките и да насочат средствата според специфичните нужди на сектора. Притеснена съм, че липсва прозрачност и диалог в процеса на разработване на националния стратегически план на България. От този план зависи бъдещето на земеделието в страната ни. Крайният срок наближава, а фермерите все още не знаят какво точно е включено в него. Важно е да стартираме новата ОСП и да избегнем несигурност за сектора. Фермерите трябва да участват в процеса на планиране, да бъдат информирани, да бъдат подготвени, за да бъде успешният преход, зеленият преход успешен. Колеги, нека направим следващата голяма крачка. Нека подкрепим споразумението, за да дадем нужната стабилност на сектора. Благодаря.